Здравейте отново, това е Добро утро Европа по Евронюс България. В следващите минути ще говорим за това как да се справим с стреса, който ни причиняват многото почивни дни и шока от връщането на работа след това и далечно изглеждащата отпуска на хоризонта. А в следващите минути мой гост е Пламен Димитров, който е психолог и терапевт. Здравейте, добре дошли. Здравейте, прекрасни празници. Да, дълги празници. Много хора комбинираха, съчетаха с един ден отпуска, буквално цяла поредица от почивни дни, което, не знам, кажете вие, не е ли допълнителен сериозен стрес за всички нас и от това, че сега си събрал 10 дни или 7, но после трябва да се върнеш на работа? Научните изследвания са категорични, че идеалната продължителност на една великденска ваканция между 7 и 10 дни. Така че да включим и деня на Европа. Да. И ще ги закръглим. Разбира се, всичко зависи от огромен брой фактори. От начина на живот, от начина на празнуване, от здравето, от начина по който човек се грижи за себе си и умее да използва празниците не само за консумация и външни признаци, защото празникът трябва да е вътрешен процес, понякога той създава и пространство човек да преразгледа важни моменти от битието си, да си направи преглед, ревизия, ако трябва, да вземе важни решения. И от тая гледна точка празниците са полифункционални. А и ние ги живеем в една среда, в която стреса, кризите са повсеместни и хората имат нужда да съберат и уплътнят уменията, капацитета си, ресурса за издръжливост. Това, което организационно-психологическите изследвания показват, че винаги трябва да има в финалната фаза на празника адаптационен период за пренастройка към рутината и това, което изискват нашите роли в живота. Обикновено това е работата. Този период е поне ден след 6-7 дни почивка. Добре, ще ми кажете за него след малко, но да започнем за празниците. Последните години стана много модерно да успееш да съчетаеш по този начин почивните дни. Буквално има хора, които го превръщат в фикс идея всичко това. Но това добре ли е за начина, по който функционираме ние? Някак си не ни ли отнема от енергията, не ни ли отнема от цялата рутина, в която така сериозната работа трябва да се редува с някаква почивка? Имам предвид така на ежедневна база, не само в някакви определени периоди. Това е реалността. Хората искат да имат по-пълноценно време заедно с близки, с приятели, на нови места, да се забавляват, да превключат в друг режим на съществуване, защото този напрегнат живот, който водим, цялата ни цивилизация, не само България, даже насочен България най-малко, към къде производителност, друга да има ефективност, ни отнема доста важни неща, като ценности, преживявания и практики, каквито са човешките отношения, свободата на приятелския разговор, нуждата да се погрижиш за себе си, най-важните и значими за теб хора. Всичко това е естествен процес. По-вероятно е с модернизацията да се научим да почиваме по-дълго и по-зряло. Друг е въпросът, че обществото ни също така е жертва до някъде на удобствата и консумаризма. Този потребителски унес, в който хипнотично са се вплели всички тези неща, които правим, всяка за да задоволиме ни други по-дълбинни потребности с нещо, което е подръчно. От тази гледна точка има умора от консумацията и от разходите много често. И това е един от симптомите на тази депресивна, дисфорична, я наричаме психолозите, фаза на адаптация след дълга почивка. Защото човек е погледнал живота от друг ъгъл, почти е свикнал да живее по един очовечен начин през празника и трябва да се върне в оня доста суров механизъм, насочената
към ефективност и често пъти към претоварване. Как може човек да се научи да почива по-ефективно? Защото със сигурност, предполагам, има много хора, които идват при вас, които се оплакват от това, че могат да се посветят на работата, но не и на почивката. Когато говорим за обобщение и някакви общи правила, това е въпрос за милиарди. Няма как да му се отговори точно и това да пасне на всеки. Но е изключително важно присъствието в нещо, което наричаме екзистенциална реалност. Това е тук и сега. Какво преживявам и какво правя, какви практики реализирам в конкретен момент. Когато човек се научи, а това не е лесно, тъй като ние сме обусловени от цялото възпитание, от социалния натиск, от кондиционирането, когато човек се научи да го вплита в ежедневието си, във всеки един ден, работен, той тогава успява да присъства в себе си, да прави неща, които са важни за неговото здраве, самоуважение, отношенията с другите, извън ролите, които играем в тая рутина, обикновено доминирана от организационната и култура, рутина. Да, в този план най-добрият съвет за хората, които искат да използват пълноценно времето за отдих, е да вграждат време за отдих в ежедневието си, не да чакат уикенд и да го разширяват изкуствено и да бързат да свършат всички несвършени неща, а да имат на всеки 30 минути 10 за себе си. И това не е егоизъм, не е леност, не е прокрастинация, това е добра грижа за себе си, която изгражда навик. Изгражда навик винаги, когато разполага с най-голямото богатство. Това е свободното време. Не парите, не заплатата, не големите награди и имоти. Най-голямото истинско богатство за човека е свободното време за креативни и смислени от негова гледна точка дейност. Това можем ли да си го позволим по време на работния ден? Защото имаше едно друго правило, в което дейността, за да се задържи вниманието и да сме максимално пълноценни, на всеки 20 минути да правим нещо различно. Това препоръчвате ли го също? О, да, и даже ако може всеки ден да имаме план за да направим нещо за първи път в живота си и да видим колко богат, разнообразен пъстър може да е той. Аз го препоръчвам на хората, които идват при нас, терапевтите, психолозите, психиатрите, като добра практика не да гонят и да фокусират вниманието и енергията си върху проблема, а върху това, което работи, което им дава жизненост, изпълва живота с живот, а това е разнообразието и богатството на различни интереси, вкусове, защото истинското либидо е точно това да ти се живее. Без разнообразие това е невъзможно. Хващате монотонията на този вид работа, прибиране вкъщи и нещата минават, почивката отива в реене в социални мрежи. Не, напълно възможно. Ако тук вместо мен бяхте имали възможност да поканите Буда, той ще ви каже, не се качвай в планината, за да търсиш нирвана. Ако не я носиш в себе си, няма да я намериш. И в той така, това е хилядолетен опит. Е казал, че е най-важно какво правим тук и сега, защото това е единствената реалност. В настоящето са всички наши минали спомени за миналото. Миналото не съществува вече. Имаме спомени, които събуждаме с текущите си дейности. Същото се отнася за великите планове и идеали, проектирани в бъдещето. Те са валидни тук и сега само. Човек може да промени бъдещето си, разбира се, ако прави правилните неща веднага. Тъй като утре е Велик ден, Възкресение Христово, най-големия празник за всички православни християни. Смятате ли, че по някакъв начин всичко, което казахте до тук за тази философия на живота в настоящия момент, не влиза в противоречие с това, на което ни учи Христос, с идеята за възкресението, за истинския живот отвъд смъртта?
Вижте, Христос е велик олицетворител на човещината. Разбира се, такива има и в други вероизповедания. Това, което уважително трябва да кажем, е, че той ни припомня да напуснем егоизма и самозащитата. И се поставя, така да се каже, като пример. И ние това честваме. Възкресението на човещината, на способността да направиш избор отвъд егоизма и, разбира се, олицетворява това, от което ирационално, но дълбоко в душата си човек има нужда да намери спасение, отговор, справяне с предизвикателствата на живота. И по негово време, и в днешно време ние сме на кръста заедно с него, защото кръста олицетворява тази криза на избора, който човек постоянно трябва да прави. Та в този смисъл това са универсални послания и е чудесно да имаме дълги празници около тези идеи. Как да направим лично възкресение, да намерим ценностите, баланса, да видим, че добрият живот, смисленият живот, ако щете праведният живот, зависи от качеството на човешките отношения, защото думата религия значи свързаност. Свързаност с тези човешки измерения, които ние приписваме на божествени фигури. Но повярвайте ми, като психолог, терапевт с научна подготовка, аз много добре знам, че човек е създал Бог, а не обратното. И това значи нещо много важно. Да го преоткриеме в тези смислени измерения, които организират нашето действие, нашето поведение, нашите морални избори и критерии, по които знаем, че добрият живот зависи от удовлетвореността от него сега, защото и ада, и рая, и вярата, и пречистването, чистилището са на земята, докато действаме. А другото са наши конструкти, които ни служат за обяснение, когато се чувстваме объркани, тревожни и имаме много проблеми. Истината е практиката. И Христос това ни е казал. Какво правиш е по-важно от това, което мислиш даже. Защото живота не е това, което мислим за него. Той е това, което в момента правим от него. Как бихме могли да постигнем онази лекота, към която е все по-модерно да се стремим? Лекотата в отношенията, в ежедневието си. Имам предвид, като казвам лекота, това да сме малко над нещата. Да не се мъчим да доказваме във всеки един момент колко сме прави. Как ние сме на тези, които казват как стоят нещата. Так, как постига тази лекота? Тази лекота е възможна, но трябва да минем през страданието и неговото осмисляне. Човек винаги ще страда. Има 7 екзистенциални дадености, които са вечни, откакто съществува човешка цивилизационна памет. На български се помнят много лесно и празника сега, който приближава, ни ги напомня. В екзистенциалната терапия те са работни теми, защото много хора идват с тях без да ги осъзнават ясно. Смъртта и безсмъртието. Безсмъртието може да бъде имаме само символ. Имаме около 5 минути, да знаете, искам поне 2, за да говорим за адапционния период. Те са достъпни на всеки. Смъртта и безсмъртието, ми ето, празника ни подсеща, че безсмъртието е само символ, но да се видиш в продължение в децата и внуците си. Е безсмъртие. Чрез символите, които те носят, че живота си го пренесъл нататък, предал си го. И разбира се, да си допринесъл, да те помнят и след физическото ти заличаване, защото природата има брутална реалност и закономерностите там не търпят политически интерпретации. Второто е смисъл. Това е, което ни прави способни да се
възвисим над егоизма си, защото не личната реализация, не лични успехи, щастие, както си мислят по много меркантилни семинари, е измерителя. Не. Отвъд ти да имаш нещо, което да надхвърли теб самия. Да имаш смислени каузи. Най-малкото да се грижи за социални интереси, които надхвърлят твоя егоизъм. Това е препоръчително за всички, които искат да имат управленски функции. След това е страданието. То е неизбежно. Самия факт, че имаме желания. Това го има и в християнството, и в будизма, и в много други религии. Страданието е онова, което ни подсеща, че сме живи. Защото другото интерпретиране на тази дума е, че изпитва страст и живота е в теб. Страст. И е неизбежно да страда, защото не е осъществимо всичко. Както пее моя приятел Мик Джагър, можеш да постигнеш всичко, което искаш, но ще научиш от какво реално имаш нужда. Та и празника това ни подсеща, след което е свободата. И понеже накрая има такива дни в тая верига, хем свобода, освобождение, хем Европа с бъдещето. Човек е изправен за да се възвиси и да гледа по-леко на живота, на битието си. Пред два избора. От какво да съм свободен и за какво си струва да се боря за свобода. В този смисъл избора е винаги съдбовен. Това е другата голяма екзистенциална данност. Докато не осъзнаеш себе си и не промениш действията, мислите, поведението си и отношенията си с другите, това несъзнавано ще тегне над теб като съдба. И кои са останалите бързо? Другите са, разбира се, начина по който работим със свързаността. Но понеже споменах вече за нея, да. Думичката на латински религио значи свързано със света, защото ние не сме нещо отвъд природата. Ние сме нейн елемент преди да се родим. Казахме ли всичките седем? Там мога да сложа едни по-сложни, като ставането. Че всичко се случва тук и сега и живота е в реално време. Няма минало бъдеще, освен това, което си представям сега. И когато човек е присъстваш, изследва се, прави важни за себе си избори, той може да открие, че е свързан със света и едно цяло с него. В този смисъл е вечен. Защото като умрем, връщаме елементите на природата, за да направи нов живот с тях. Как да имаме успешна адаптация, връщайки се на работа, на училище и към ежедневието си, което не е свързано с почивка? Другия култ, който съвременната култура ни натрапи, е перфекционизма. Големи мъки стават около него. Моят съвет от наблюдение, от опит, аз консултирам и големи организации, знам какво им се случва на хората, които искат да докажат, че са ефективни, креативни, способни. Имат вътрешен императив да са перфектни. А нашето послание, щадящо, грижовно, доверително, е бъдете мързеливи перфекционисти. Правете нещата по начин, който не ви прегаря. Който ви казва, че живота е маратон, а не бягане на къси разстояния. И е много важно да имате качествени човешки отношения, каквито и статуси, роли и символи да следва вашата организационна, национална култура. Всъщност, това е истината на капитализма. Капитализма е способността да капитализираш, а това значи да използваш всички свои активи, така че да надграждаш онези, които ти носят ползи. Всъщност по-малко от минутка има за трите най-важни неща за адаптацията. Точно това са. Мързалив перфекционизъм, качествени човешки отношения навсякъде, на работното място, в семейството, с приятелите, разнообразието е третото. Правете колкото може повече неща. Никой не се радва на жонглера в цирка, който хвърля само една топка кариера, например. Или пари. Не.
важно е да имаме непрекъснато тая гъвкавост и издръжливост да продължим напред, без да изгорим, защото наистина е маратон живота и възкресяването е ежедневна задача, така че направете от всеки свой ден велик. Много ви благодаря. Пламен Димитров, психолог и терапевт в студиото на Добро утро, Европа. Останете с нас.